Какво става, хора? Аз съм Shadow GX. Това е оператора от IDBG. Комедия. Главния е на IDBG е в една работа, нощна смяна. И реших да кача този клип в... Не знам колко са, в 9 и нещо. За да имам там някакви клипове за канала ми. Така че може да пишете долу в коментарите какви да са следващите клипове. Дали да са в Пловдив или който и да е друг град. Така че ще се видим скоро. От мен и от оператора на IDBG Комедия, който пуска яко музика, може да се абонирате за техния канал. Чао!